Може би опасенията на господин, че след като не се грижите за първородното ви дете, ако го направите него дядо, няма да бъде по-различна историята. Правилно ли схващате? Няма как, тя не иска дете, ние сме говорили за никакви деца. Тя не иска дете от вас, може пък да иска дете от мен. Леле, Жоро, леле, ти какъв си пимп! Луда се опитва да я изкара. Здравейте, Жоро Игнатов Самуц. О, ответника е със скрито лице. Тя е луда. Потвърдено. Съдебен спор. С нас се свърза дъщеря ви Илина, която твърди, че безпричинно искате да я настаните за лечение в психиатрично заведение. Така ли е? Не е верно. Обяснението, което даде дъщеря ви, че в детството си е била насилвана от вас, сега ви е казала, че ще пише книга за издевателствата и вие искате по този начин да й затворите устата. Тормозили ли сте дъщеря си, когато е била малка? Леле, майко Линче, какво направи? Какво е направила? По-скоро вие какво сте правили, когато е била малка? Господине, моля ви се, не ме занимавайте. Как се отнася? Тя си прави маркетинг на книгата. Това са много тежки обвинения. В смисъл, това са ужасни обвинения. Това са такива обвинения, дето никога не трябва да се проговарят, ако не са истина. Баща ви с вас, когато сте била малка? Шамарите са били непрестанно в нашия живот. Даже съм известна... Нанасени от кого? От баща ми. Известна съм сред приятелите си с баща ми, който ми бие шамари. Илина само с физически тормоз ли се ограничил? Не, с безбройни обиди. Наричал ме, че за нищо не ставам. Почти не ме е хвалил. Яко я тресе комплекса на Електра, според мен. Обиждал ме през цялото време на подрастването ми. Майка ви знаела ли какво се случва с вас? Да. През повечето време е знаела, била и свидетел на... Реагирал? Лина Келепир. Много ми вайбва на Лина Келепир. Рядко малък опит да ме защити и после се съгласява с него, той като я убеди, че така трябва. Това ли е майка ви? Да. Здравейте. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Охо. Айде, випа ароматизаторчето. Десен волан ли не мога да видя? Сигурно не е десен волан. Кабриолетчето. Дъщеря ви Илина казва, че многократно е била малтретирана от вашия съпруг, неин баща. Когато е била малка, това се е случило с ваше знание и одобрение. Така ли е? Нищо подобно. Кой се е оплакал? Дъщеря ви Илина. Тя се оплака. Да. Вие за първи път ли го чувате? Оня на Карла, казахте, че той ще ни съсипа. Нейният съпруг. Визирате нейния съпруг. Потвърдение на Лина... Тя ме заведено дело за насилие. За домашно насилие. Упражнено от кого? От съпруга й. Така ли е? С делото е оттеглено. Gaslight Gatekeep, гърълба се положението. Та е фанала някакъв крив кък, където я разпуква от бой, прави зъбите си ромашка ограда и я настройва да говори против собствените родители и да ви вика Жоро Игнатов, обаче никой не може да възтържествува над правдата и справедливостта, дами и господа. Тази изплискала легена, не знам дали Електрата тресе, обаче очаквам мъжа и да е на поне 70 години, като гледам баща и на колко е. Делото е оттеглено. Оттеглили сте жалбата си? Да, оттеглих си жалбата, защото... Attention seek, money seek. Аз не казвам, че не ме е обиждал. Айде кибичто. И съпруга ми, но тук не сме за това. Всъщност, тук сме в една много по-епидемична ситуация, в която трябва да разберем обстоятелствата покрай вашите желания да изкарате лесен кеш. Но потвърдение на Лина, вие сте вербували нейния съпруг да я настани в психиатрично заведение. Да, точно така. По думите и безпричинно. Гледай, бабер, клюкари, гледа съдебен спор на живо. Нищо подобно. Дъщеря ви ми изглежда съвсем адекватна, здравомислеща, логична. И обяснението, което дава, е, че вие искате да я настаните за лечение, за да не излезне дълбоко пазена тайна от детството й. На 9 март са провели запитване в клиника Свети Наум. Айде, 4 километър Свети Наум! Нали са жалба, също ни викаха в полицията, че съм имала нужда от психиатрично лечение. Изложиха ме пред работодателите ми. Вие сте медицинска сестра, нали не греша? И? Намирате ли нещо притеснително в психичното здраве на дъщеря ви? Не. Не. А защо ме карат да ходя на психиатър постоянно? Лъжа, да докажа. Включително майка ми си говори с мъжа ми как ще ми оговарят срещи с психиатъра, след като ми мине обучението в работата. Така ли е? Не.
Измисля ли си? Аз го чух, аз го подслушвах. Тя не знае, аз подслушвах телефонния им разговор. Та е сплискала легена малката. Аз подслушвах как тя му обяснява, че ще ме пусне на психиатър. Гледай как се излага. Ще ме кара пак да ходя, когато ми мине обучението. По твърдение на Лина, вие сте излагали субстанции в питиетата. Нямам допир. На село в Айряна ми бяха сложили приспивателно и аз казах, че вкуса е много гаден. Дадох го на майка ми да опита, тя каза, нищо не усещам. Как разбрахте, че е приспивателно, сънотворно? После спах 14 часа, а мъжа ми през това време е подслушал разговор между тях. Леле, те ще ни за малко да ни разкрие и това е чул. Нищо. Разграничавате ли се от тези Те тотално да се отрекат от дъщеря си с държавен вестник. действия? Та дъщеря им тотално изплискава легена. Слагане на сънотворно в Или тези са най-долните психопати на света, двамата са се намерили. Айрана. Сънотворно. Откъде на къде и за какво? За какво сънотворно? Това и аз питам, за какво? За какво ми го сложи? За чию и го сложи, леле? Това не е сънотворно. Кое? Това... Какво сте изложили? Какво сложи? Нищо не сме слагали. Защо? Казахте, това не е сънотворно, значи е нещо друго. Моето обяснение е такова. Чист ариан. В който Без имаше примеси. някакво лекарство. В който имаше лекарство, заради което спах после. Какво и става на малката, бе? Ужасна работа, как не ги е срам? Пълна психопатия. Я свали цаките да те видим. Мъжа ми ги е чул как си говорят. То мъжа и нещо я работи 100. Мъжа и нещо я работи гаранция. С малко да ни хване. Тя го е убеждавала, не, върза се, няма да ни хване. В какви отношения сте с нейния съпруг? Съвсем нормални. Обаче, откакто той изтеглиха заем и ни ограби. Кого е ограбил? Аз изтеглих заема. Заема е на мое име. Не е ограби. И Не мене, а не я ограби, Той досега който е аз плащал сега ще плащам. И ние сега ще плащаме. Вие искате ли дъщеря ви да се разведе? Аз да искам. Тя иска да се Иска. разведе. Вече не а иска. не аз. не съм казала, че вече не искам. Това просто не е на дневен ред. Не обсъждаме дали искам да се разведа или не. Тоест, малката се омъжила, теглила е кредит, зете е събрал парите, фашнал е и малката сега се чуди откъде да изкара кеш и затова решава да изсценира конфликт с родителите си, да го продаде и си промотира книгата в момента в съдебен спор. Така ми изглежда на мен. И вярвам, че тук съм 9 от 10 спот f***ing gone, човек. Спот f***ing gone. Защото съм виждал подобни случаи. Родителите ви бъркат ли се в личния ви живот? Да. Ужасно много се бъркат в личния ми живот. Всеки ден ми висят вкъщи, някой всеки ден ми идва на гости. Удобно ли е да ви попитам на каква възраст сте? На 34 години. Та е по-дърта от мене. Та е по-дърта от мене. Па ме офара иначе. Достатъчно зряла би трябвало да сте и самостоятелна. Бях Айде, моето братче Алекс Олимпса! преустановила за 1 година контакта си с тях и тогава точно са ме пуснали за издирване. Естествено, като всеки родител си търси. Може би защото са били притеснени за вас. За психиатрично лечение, за това са били притеснени. Че ще ги... Може би са били притеснени Та е по-изплискала легена. от вашата неизвестност. Ма разбира се. 1 година Ние не вие знаехме нямахте тя къде е. за нея никаква информация, ни вестник. Много ясно. От 1 месец не е имало ден, в който някой от тях да не ми дойде в къщата. Която всъщност е тяхна къща и аз ще им върна ключа, Която всъщност е тяхна къща ужас. защото беше примамка. Попитах ги още в самото начало, защо ми давате безвъзмезно този апартамент. Защото си им дете, къде ще си го носят? У Малашевци. Или от Орландовци. Заеби. И те казаха, нищо не искаме, това е. Имате ли други брати или сестри? Не. Нямате други деца? И сте искали да подсигурите именно нея? Жоро Игнатов почна да се усеща на 6-та минута, че тая е тотално психо. Много ясно, вие същото бихте направили за своето дете. Само, че Въпросът е дали го изкарвате през носа? Не. Категорично не. Не, защото не се случва или не, защото вие не го допускате? Категорично не. Съпругът ми ще потвърди, че са говорили с него, баща ми му е казвал, ти си осиновен, ние сме те прибрали от улицата, ще ме слушаш какво ти заповядвам и ще правиш така, както кажа. Според мен мъжа и работи чат. Това е моята теза. Всичко в това видео е моята теза, но това е моята теза. Няма как да отправяме обвинение и да достигаме до заключение без цялата информация, но това, което виждам, тезата ми е такава. И като ние взехме едно кафене с него да работим и в кафенето баща ми е плащал на клиенти да ни шпионират какво говорим, какво правим. Господин, това вярно ли е?
Смятам, че е много по-достойно да чуете откровенията на дъщеря ви, която каза, че вие сте плащали на клиенти да я шпионират. Натяквали сте на нейния съпруг, че е осиновен, искали сте той да ви служи безрезервно. Това вярно ли? Нищо подобно. Нищо подобно. Казвал му е много пъти, че трябва да ме кара да работя, а в същото време е говорил на наш служител в кафенето, че съм неработоспособна. А е казвал на съпруга ми да ме кара да работя нон-стоп, за да не мога да пиша глупости. Защото съм пишела... Той мисли, че съм пишела книга за тях, как са ме малтретирали. Което не е вярно, но те така си го мислят. Тази информация, че дъщеря ви ще пише книга, в която ще изложи притеснителни факти от детството си, вие как я възприемате? За, против? Всичко каквото казва, не мога... Това дете е гледано като писа. Какво не можете? Довършете изречението. То скинали пата дедото. Снява ли ви информацията, че дъщеря ви ще издаде книга? Няма да кажа против нея. На 3 годинки за първи път ме би с пръчка, защото се бях заинатила за някаква чантичка на пазара. Прибра ме вкъщи и ме би с пръчка пред майка ми, която малко се възпротиви. И после той каза, това като порасне, ти представяш ли си какво ще стане? И тя се съгласи, че трябва да ме бие с пръчка. Действително ли имате такъв силен спомен от 3-годишната си възраст? Абсолютно. Това се е запечатало в съзнанието ви? Много силно. Много силно. Тя помни от преди 30 години неща. Какви са били другите пъти, в които е упражнено насилие спрямо вас? Казвах ви, че шамарите са били ежедневие, а на 10 годишна възраст пак ме би с пръчка, защото му казах какво Той е бил 2 пъти за 10 години. мисля за него и това не бяха хубави неща. Каква е нелицеприятната истина, която сте споделили? Че е буклук и че е злобен и че за нищо не става. Сега ли си го мислите? Това си е мое мнение, да, така мисля. Мале, колко е противна. Леле, колко ми е антипатична. Такива хора с манеризми, къде опират до Жоро Игнатов, за да си изложат пред целия свят семейните проблеми. Не мога да изпитам съпричастност. Тъжно ми е за родителите, че биват унижавани по този начин. Добре, че са им скрити лицата, човек, обаче това техното дете. Аз като родител бих бил много оскърбен, ако дъщеря ми някой ден стане така. Но... За пореден път питам. Удрил ли сте шамари на дъщеря си? Вие ударили сте на детето си. Твърдението е отправено към вас, че вие сте сочен за насилник. Съвсем нормално. Кое е нормалното? Така да я възпитавате с пердах. Не си спомняте? Не е равносилно на не се е случило. На 13-годишния ми рожден ден попитах приятелите си каква музика да им пусна и те си избраха цигуларската група Бонд. От цигуларската група Бонд. Чай са 13, стая на 34, 2001, т.е. ранен азис може да са хванали. Със сигурност ретро чалга. Ивана, Кати. Те са такива, аз и моите приятели не сме по чалгата. Не сте по чалгата. И тогава баща ми се разяри, ама подскочи срещу мене да съм пуснала нормална музика като за хора, за празненство, чалгария. И аз отказах, възпитано отказах, защото приятелите ми са поискали друго. И той ме шамароса отново пред приятелите ми. На 27 годишна възраст, когато бяхме в техния дом и аз им казах, че излизам с чернокожо момче, вследствие на което те така се разяриха, подгониха ме. Аз се скрих в стаята си, заключих се, той ми рита и ми блъска по вратата и ми... Рита, блъска. Ти не си моя дъщеря, щом си такава, ма такъв бяс. И тя, да, до него и потвърждава. Расисти ли сте? Аз не. А вие? Не. Такъв случай имало ли? Ако бяхме расисти, това момче 2 години. нямаше да го приемем вкъщи. Но значи такова момче цветнокожо е имало в живота й. Съпруга ти. Това е приказки. Него ли визирате? Не, друго момче. Обаче никога не сме казали нещо А той съпруга е цветнокож и гаджето също. Ай-яй-я. против него. Вайба ли ви на робовладелец, стареца чат? Или сме този другия? Не сме го виждали. Цветнокожия? Да. Не сме го виждали. Къде да го Как видим? да го говорим? Тя никога не ни го е представила. Това са думи. Това са думи с ритане по вратата и обиди. Наричаме ти не си моя дъщеря и ми рита по вратата. Това беше заплаха за физическо насилие. Аз се бях заключила, не смеех да изляза.
Но минали са много години от тогава. Не можахте ли да преглътнете, да забравите, да простите, ако щете? Аз ли? Ами, може би бях преглътнала и дойдох в апартамента им, когато разбрах, че какъв нож ми точат зад гърба. Ох, майко мила, майчице. Искат да ме вкарат. На 9 март е ходил в клиника да запитва дали мога да бъда приета. Караха ме нон-стоп да ходя на психиатър, даже ми го плащаха. Мога да ви покажа рецептите На психиатър? на психиатъра. Становището й беше, че съм спокойна. Съвсем спокойна. Нямате диагноза, не сте поставена под запрещение. Няма такова нещо. Никога. Братле, на 27 живееш с вас, ще мълчи вече. Уф! Категорично го заявявам, че никога не съм... Вижте, аз не разбрах тя да е живяла с техните на 27. Разбрах, че е била при тях. Сега, казвайки, че отидох в моята стая, не е гаранция, че е живяла там също. Защото и аз като отида при нас, ще си знам кое си е моята стая. Съм си позволявал в историята на съдебен спор, имаме зад гърба си над 1040, може би, епизода, да провеждам интервю с лице, което е поставено под запрещение. Дъщеря ви не прави изключение. Връщате им ключ. Аз повече няма да живея в собственост на тези хора. Ваши родители не ги ли приемате като майка и баща? Нито в близост с тях. Не ги приемам. Какво направихте току-що? Върнахте им ключа от жилището, в което живеете? Точно така. Има ли къде да отидете сега? Да, ще отида. Другаде ще отида. Вас грижа ли вие? Ама как да ме грижа? Кажете го. Разколебайте я. Абе, Линче, Казването не е като показването. Казването са голи думи. Има ли за какво Ай, тази колко е надута. и си извините? Че той ще си отмъсти по Айде, Алексо Лимса май е поотслабнал малко. някакъв начин. Дидактични родители ли сте? Може би от вашата голяма обич, загриженост, бъркате ли се ненужно и излишно в живота на дъщеря ви? Много родители го правят и задушава детето. Възможно е тя да го е чувствала. Дедото, що така скинали пичката, бе, боли ме за дръвчето. Така бе. А дали вие го осъзнавате? Пак ви казвам, може би като родители урли, искате да я закриляте, а в същото време да я задушавате и да й вредите. Познават ми хора, бе. Линка, какво бегаш от мене? Абе, Може би изпитва страх и ужас от вас. Допълнително идваме да работиме. Цел живот работиме. Цел живот. Всичко, което сме изработили е за нея. Аз горе нема да нося нищо. Ясно ли ви? Но искате ли да живее тя по вашите правила, по вашия начин? Не, искаме да живее всичко, каквото сме ми дали. Искаме да си... Ходя на психиатър съвсем редовно, всяка седмица по 2 пъти. Вие чувствате ли се щастлива в избора си, във връзката си, в семейната си връзка имам предвид? Ами, там имам проблеми. Само, че не е това темата на разговор. Да, всъщност е много сериозна обща тема това, че имаш проблеми навсякъде и че всички звена в живота ти са проблемни. Тегава работа. Разговора ни, моята връзка и моя развод и така нататък. Темата на разговора тук е съвсем друга, че се опитват да ме вкарат в психиатрична клиника и ме карат на сила да... Добре, той дума срещу дума, в смисъл да изкара някакви доказателства, защото ти си та, която отправя обвинения. Според българското законодателство те са първо невинни до доказване на противното и второ доказателствената тежест върху едно производство пада върху ищеца. Не обратното. Тоест, ти в момента, ако не можеш да докажеш, че те са искали да те изпратят в психиатрична клиника, ти ги клеветиш. Кофти работа е това, човек. Много ми е тъжно. Всеки път, като видя някакви такива тотално разбити семейни взаимоотношения. Ми е много тъжно. Ходя на психиатър. Аз казвам, че нямам нужда. Те твърдят, че има. Тези твърдения на дъщеря ви го условни ли са? Никога не... Защото ще ви кажа защо. Защото всеки има проблеми. Всеки има нещо да му тежи на душата. Всеки може да сподели с психоаналитик, с психолог, с психиатър. Всичко, което го тревожи и го мъчи. Ама това е съвсем нормално в 21 век. Разбира се, но това не предполага принудително лечение в психиатрично заведение. Принудително. Аз как кои сме и ние да казваме? Вие сте нейни родители, може да я убедите, може да сезирате прокуратурата, да задейства процедура. Настаняването е по съдебен път. Напротив, точно така става. Аз съм адвокат и добре знам закона и реда. Доказателство, че точно натам са тръгнали, е това, че психиатърката ми ме излъгаме. Аз я попитах, общувате ли с родителите ми? Тя ме излъга, че не общува с родителите ми. Днес в подслушания от мен разговор майка ми и мъжа ми, аз чух, че тя потвърди, че има връзка с психиатърката и ходи при нея. Смятате ли, че в основата... Жоро Железен, слава Богу, че
има поне един voice of reason. На влошените ви отношения е нейният съпруг, ваш зет. Така е. Така е. Това да не е от вчера. Аз от 100 години се смятам за малтретирана и знам, че съм малтретирана. Как може да малтретира от тях? Някой да го изпратиш до очи. Едното не изключва другото. Едното изобщо Всичко може да ми да го припишат. изпратиш на Всичко може да ми магистратура в припишат, все. Швеция. Добре, Тя ще вие махне казвате, че тя е върши психично здрава, че е интелигентна, в което всички се уверихме, и в същото време тя ви приписва едни изключително неморални действия. Яде, Какво е обяснението ви? нямам обяснение. Нямам обяснение. Кой я настрои по този начин срещу нас? Изглежда като човек, който е работен. И особено ако има замесен някакъв кредит и ако се дължат много пари, тегава работа. Никой не ме е настроил. Линче, това е той. Не може да Някой ме настрои. манипулира ли ви? Не. Не може да ме настрои, за да ви разказвам аз историята на живота си. Приказки от 1001 нощ, нали? Така. Да, това не е нещо, което в последно се е случило. За първия бой разказахте, че се е случил, когато сте били на 3 годишна възраст. Кога баща ви би за последен път? Боя беше в смисъл бой с пръчка на 10 години. Шамари ежедневно до много късна възраст. Че то шамарите са си бой. Ами да. До кога ще... На 27 години, когато ми рита по вратата и ми вика, също е един много запомнящ се спомен заради обидите, които ме нарече. Но баща ви, ако е насилник, той ще бъде такъв и с майка ви. Негова съпруга. Така ли е? Ами не е задължително. Не е Жоро Игнатов ги познава нещата от живота. Аз не бих спорил с него на такава дълбока житейска тема. задължително, защото и не е задължително тя да си признава, и не е задължително тя да го признава. Вие самата ставал ли сте свидетел на нещо подобно? Той се държи отвратително с нея. Деспотичен, агресор, Точно така. както и с вас. С мен се държи по-зле, защото аз имам против и отговарям и се държа с достоинство. Само с физическо Как обижда родителите си? Леле, много ми е болно да я гледам как обижда родителите си човек. Това е супер неадекватна работа. и вербално насилие ли се е ограничил? Имало ли и сексуално насилие упражнено от страна на баща ви спрямо вас? Не си спомням да е правил нещо. Това само. Няма такова нещо. Аз не помня такова нещо. Аз пък и не очаквах да потвърдите, но твърдението е шокиращо, гнусно, скандално. Добре, де. Какво да направим сега? Чакай сега, тя току-що каза, че няма такова нещо. Какво твърдение? Да кажете дали имате такива нездрави помисли. Къде е съдника тук? Кой е? Аз казвам не. Може би този горе. Да. Къде е Минали съдника? са много години, деянието ви дори да е извършено, няма как вече да бъде доказано от позицията на времето. Да влезем в контра и да я обвинявам. Абсурдно. За първи път ли чувате тези обвинения? Чувал съм го друг път. От нейния. От мъжа й. Той го казва. Това недоразумение не го уточнихте през годините, не. Вие си продължавате да бъдете на вашата теза, тя си застъпва нейната версия. Искаме да се разправяме за такова Да нещо. го каже, защото тя ще разбере, че той ни казва всичко. И той казва... Какви двойни игри играе? Да. При всяко положение. Той ги работи, особено ако ги е изпържил с кеш. Много тегава. Двойни игри. И сега, когато тегли заема 50 хиляди, Това е бая кеш дева. Какъв му е интерес? самотник. При положение, че има красива съпруга, защо да е самотник? Самотник е. Няма никой. Той не го знам и откъде е. Отгоре ли или отдолу? Къде е раждан? Какво има? Знаем за него. Нито родители. Той нищо Не не... си познавате сватовете? Не. Какви сватове? Той е, не знам къде е отгледан. Той тотално лъже. Вие през годините показвахте ли обичта си? Разбира се. Тотално. Разбира се. Тотално. Всичко. Чувствахте ли се Така изглежда, между другото. Така изглеждате. Не са и оставили на произвола на съдбата. обичано дете? Или малтретирано дете? Чувствах се малтретирано дете. Не съм се чувствала обичана. Милост, какво бе? Нещо критическата явно почва да я удря по-рано. Нямам идея. В смисъл, не мога да си обясня как може на такива години. В смисъл, това са годините, на които хората, които са имали проблеми с родителите си, се разбират с тях. В смисъл, родителите и са възрастни. Не го разбирам това нещо. С шамари, тя го каза. Обиди. Абе, тя ми заби нож у гърдите, бе, Жоро. Кога? А сега? В буквалния смисъл ли? Не. Мога да го кажа. Мога ли? Сещаш ли се? Ако сте лъжец, може да го кажете, разбира се. Мога, Жоро. Ама не. Смятате ли, че дъщеря ви е лъжкиня? С предаването ли ти забих нож в гърдите? Къде Мило си ме предал? Никога не си Предаването. предаването. Предаването.
С какво ти забих нож в гърдите? Елина, какво искате от вашите родители? Линче, Искам да приключат с тези психиатри, да приключат да ме пускат за издирване, да приключат с жалбите в полицията, Какви жалби в полицията? Това е ново. че съм имала нужда за психиатрично Вие лечение. ще спрете ли да им давате повод да се притесняват за вас? Да изчезвате за дълъг период от време? изчезваше Линче. Мога да им се обаждам по един път седмица. Вижте, така или иначе, тя продължава да бъде вашата дъщеря, независимо, че отдавна е навършила пълнолетие. Но в крайна сметка тя е свободна да си живее живота както намери за добре, независимо дали се радва на вашето одобрение или не. Ще й гарантирате ли тази именно автономност, за която тя жадува, тя мечтае? Да, Жоро, да. Ма казвате го да, просто защото сега, за да се отървете от присъствието ми или... телефона на психиатърката. Не, искам да ми кажете, тя ще може ли да се радва на тази свобода от ваша страна? Да. Ама не, Кажете го на нея, успокойте я. Линче, какъв проблем имаш, Мило, с мен? И с мен. Нали ме чу какво искам? Искам да се чуваме един път седмично най-много и да не ме занимавате повече с психиатри и да не ме пускате за издирване в полицията. Задушават ли ви родителите? Да. Линче, той те води. И сега ще те накара да напуснеш и работата. И пак ще те заведе, и понеже той ми каза, ще ти кажа на теб какво ще направя. Той ще те завлече и ще ме предизвика да му се молим. Да му се молим, моля ти се, ела, Ние ела, очаквахме ела. този удар. Този удар очаквахме. 100 пъти каза, той ще И аз ще се моля. По какъв начин? Дъщеря ви изтеглила кредит в размер на 50 000 лева. Какво се случи с парите? И какво? Той ги профука. Той ги профука. Фърли ги там, не знам си къде. Профука ги. Просто е така, като дим. А тя ще ги връща. А възможно ли е нещо, разсъждавам на глас, не го Това и аз го разсъждах по-рано в епизода, Жоро. познавам човека, той да иска да я отчужди от близките си хора и по някакъв престъпен начин да изкарва пари от дъщеря ви? Да. Да. Ай. Чай да видим предаването, защото ми стана интересно това. Липсата на родителски капацитет заива една много голяма дупка, която за съжаление се запълва с шамари. Здравейте, уважаеми зрители! Започва съдебен спор. Единственото юридическо реалити в родни. Между другото, този репортаж е много дълъг, 12 минута. Чакай, той има втори репортаж. Младата жена призна, че побързала да се омъжи, за да гарантира, че съпруга й по някакъв начин ще я защити и ще покаже, че тя е нормална. Позицията на съпруга й ще видите в репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Това е интересно, има втори репортаж, явно със съпруга. Мале, добре, че го цъкнах, стана ми интересно. Илина, може ли да наберете по видеовръзка вашия съпруг, за да чуем и неговата позиция? Да, разбира се. Как се казва? Венцислав Костов. Венцислав Костов, здравейте. Здравейте, господин Игнатов. Познавате ме? Обещайте да не ревнувате. Красивата ви съпруга е до мен. Всеки ден ви гледам. Искам да разбера, дали вие сте в основата на влошените отношения на съпругата ви Да, защото ще си каже. Илина с нейните родители. Такова обвинение направиха те задочно във ваше отсъствие. Не съм въобще в тия отношения. Лично ние се тръгнахме да се развеждаме. Те бяха в обвинение, че аз си дължа 36 000 лева и се крия. Да, аз вземах парите, направихме бизнес с Илина, отворихме заведение, автомивка дължа на Илина. Потвърдение на родителите, вие сте профукали нейни 50 000 лева, не 36. Не съм ги профукал. И кога ще се издължите? 10 години е кредита. Бащата на Илина вербувал ли вие? Вие да я настаните в психиатрично заведение. Наричал ме осиновен, аз съм осиновено дете. Наричал ме, че съм осиновен, че родителите ми се ме изхвърлили от вкъщи, че не са ме гледали, че ме е прибрал в дома си. Тази информация според вас истина ли? Чакай сега. Истина е. Ме нарече осиновено дете. Защо го Ако е осиновено дете, какъв е проблема да го изкаже? изтъквате? И така да е, защо го изтъквате? Той иска деца. Иска деца. Защо да не иска деца? Това, че той е осиновено дете, пречи ли му той да стане родител? Иска деца, не работи, няма пари. И му казва. Ти ако създадеш дете, като теб ли искаш да бъде? Ще се грижиш ли за това дете? Ще го учиш ли? И той изманипулира думите. Контекстът е много важно нещо.
Тиквеник. Не съм изманипулирал Сега го нарекохте нищо. тиквеник. Тиквеник е. Тиквеник е. Вижте какво говори. Ударението е тиквеник. Тиквеник. Не, тиквеник е в нашия край. Не съм Ти какво ми Приемате каза? ли се за тиквеник? Какво ми каза? Аз ще ти кажа какво ще се случи. Каза ли ми? Ще ти разкаже играта. Каза ли ми, ще ми кажеш, ще ми разкажеш играта и аз ще казах какво ще се случи. Винаги съм те наричал тате и съм бил с уважение Не може към тате теб. ме нарича, Ти аз не нямаше съм ти право тате. да ме наричаш осиновено дете, майка ти и баща ти те изхвърлиха на Ами улицата. защото ти имаш дете и си го изхвърлил. Ти имаш дете. Това вярно ли е? Има ли дете? Той не го приема. Той не го приема. Ето, не каза, има дете. И какво се случва с вашето дете? А защо не си осигурен никога при живота? Нека да стане ясно за детето момент. Добре, защо видеото с репортажа го няма и втория репортаж? Той е много важен контекст. Къде е детето ви? На каква възраст? Кой се грижи за него? Детето се грижа майката, аз съм помагал каквото мога, всичко Ти ли? правя, не съм се оставил детето. Не ми отговорихте на въпроса на каква възраст е детето. На 3 годинки е детето. От кога не сте го виждали? От миналата От година. 4. А от кога не сте плащали издръжка или не сте давали средства за Той не се отглеждането му? осигурява. Той Съм умишлено издръжка, не се помагал осигурява. съм Кога издръжка спряхте? нямам, не съм съден за издръжка. Може би опасенията на господин са, че след като не се грижите за първородното ви дете, ако го направите него дядо, няма да бъде по-различна историята. Правилно ли схващате? Няма как, тя не иска дете, ние сме говорили за никакви деца. Тя не иска дете от вас, може пък да иска дете от мен. Ама няма да я питам се. Леле, Жоро, леле, ти какъв си пимп! Жоро Игнатов, мръсен пимп се казва този епизод. Да. Не иска дете. Иска Не дете. иска, от теб не иска. Господин не. В крайна сметка аз не работя Не, това в не НАП или в НОЙ, за да питам това е- дали се осигурява, не се ли Но не, осигурява. не, Ама това е- хич не ме интересува дали се осигурява. Друго ме интересува обаче. Дали господин е настоявал вие по някакъв начин да закарате Илина да се лекува принудително в психиатрия. Да, накараме. В кафето, в кафенето бяхме. Той подскача и каза, закарай Илина веднага и ни плати пари и ни даде пари. Ние с Илина двамата бяхме, Илина му върна парите и му каза, няма да ходя. Няма да ходя на лекар. И дъртите са изплискали, и младите са изплискали. Намирате ли нещо притеснително в психичното здраве на съпругата ви? Може да го потвърди. Искам да ми отговорите на въпроса. Намирате ли нещо притеснително в психичното здраве на съпругата си? Не. Тук излъга. Тук излъга, има Тук излъга. свидетели. Има свидетели. Помни какво говориш. Продължавате да го наричате тате, ма това малко ми е като целувката на Юда. Вашето тате. Не, аз винаги, дори в телефона ми е записан като тате и мамето. Линка, кажи как са записани. Оставете как са записани, как ги чувствате. Наистина ли ги чувствате като ваши родители, мама и татко? Да, не се отнасям Защо ми с се закани? С Защо ми се закани? Защо ми се закани? какво? С какви думи? Какво ти се Ще видиш какво ще ти се случи. Аз ще ти разкажа играта. И смятате, че ви разказва играта по този начин. И го изгоня малко ли? Това ли е вашия начин да отмъстите на семейството? Не съм тръгнал да отмъщавам по никакъв Каза ли го? Но в интерес на обективността трябва да кажа, че вие сте се свързали на редакционния ни телефон. Вие, а не съпругата ви. Тя в последствие вече е разговаряла с Ето. нашия организатор. Добре. Чия беше идеята да участвате в съдебен спор? На двама не беше идеята. И на А двама. вашата версия? Моята идея беше стара от Банско още. Тази идея и аз я предложих първа. Колко време продължава брака ви? С този човек Година и малко. И Линче, ще се развеждат. Не и малко. не мога да ти живея. колко пъти ми Той каза, не е че за се мен. развежда? Не ми подхожда. И аз ти казах, Искам да се разведа. Аз какво ти казах? Не дей. А той те Казвах ли ти не дей? Да, защото си мислил, че той ти върши работата. Защото ходехме на психиатър и ти си бил доволен. Каква работа? Може ли един личен въпрос? Защо сключихте брак? Защо се омъжихте? Защото обичате съпруга си? Или сте го обичали, когато се е стигнало до женитба? Или за да избягате от родителите си, да се спасите от едно зло? Дали сме се обичали, разбира се, в началото на връзката ни. И
Обаче... Събраха се кибичетата, малките кибичета се събраха. Сключихме брак, избързахме с сключването на брак, защото беше тази жалба. Получихме жалбата в Банско за психиатрично лечение, че съм била и се притеснихме от това и затова аз реших да поставя този човек като съпруг законен, да може неговата дума да тежи повече от тези клевети. За да се опазите от собствените си родители. Да, за да може и може би малко скочихте от едната наглука. Да. Чувствате ли се употребена? Излъгана? Предадена? Предадена, да. От кого? От всички. Значи в момента, в който всички са ти виновни и ти не си виновен, знаеш, че нещо в тезата ти не е както трябва. Обаче това е много трудно признание, което трябва да направиш за себе си. Реалната самопреценка е най-трудното нещо на света. От съпруга ми и от семейството ми. Тъжно ми е да го чуя. И от сърце ви желая да намерите човека, на когото да вярвате. Искрено и това доверие да бъде изпитано през годините. Отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли "Опитва се да ме изкара луда". Казусът поставя много въпроси, на които търсим отговор с психолога Ина Иванова и Кристина Вутова, която е експерт в нарцисизъм, коуч и терапевт. Много исках да те попитам, Ина, възможно ли е, когато си имал такова тежко детство, такива да бъдат и последствията? Просто да търсиш някакъв начин да се отскубнеш и да буквално да няма любов, само да виждаш, че един човек, който е някакъв изход. Може да бъде наистина един от начините едно дете да се опита да излезе от... Тя не е дете. Тя се омъжила на 32 или на 33. Семейното гнездо, от дома, като намери друг източник на сигурност. Защото не се чувства детето, така е отгледано и такива неща са му се случвали, че не се чувства сигурно само по себе си да може да направи тази крачка и търси някой, който да го подкрепи. И само ще се върна. Отзад има снимка на Нана. Мамо. Просто много ми е така, този случай е много чувствителен и просто искам да обърна отново внимание на тази дама, която толкова много неща е преживяла и изпитва в момента, че за да може да се почувства цялостна, за да може да взима решения, с които тя самата е съгласна и да може все по-пълноценни да са взаимоотношенията, в които тя попада, да се опита да поработи с специалист, който да й помогне, да се почувства цялостна и сигурна сама по себе си и така да привлече правилните за нея хора. Специалиста не да я вкара в психиатрия. Нямам предвид това, имам предвид, например, работа с психолог, работа с терапевт, някой, който да я подкрепи в този толкова объркан емоционален свят, който тя се намира. Тоест, психоложката я праща при психолог. Опитва се да я изкара луда. Кристина, кой според теб е по-опасен? Нарцистичният родител или нарцистичният партньор? В случая нейният съпруг или баща й? Ами тя от едното на другото. Тя абсолютно от трънта на глоб. Да. Тъй, че кой е по-опасен, не мога да кажа, защото тя продължава да варира, т.е. тя не изключва единия и да остане само с съпруга си, не изключва баща си и семейство да остане само с съпруга. Тя непрекъснато ги жонглира. Нали, то така и става и в коментарите. Настройва ги един срещу друг, точно защото тя има нужда от защита и те непрекъснато почват и те да се карат. Експертът в нарцисизъм не смята ли, че тя има някакви антисоциални черти в характера? В един момент, да. Защото тя има много антисоциални черти в характера. Нека да бъдем обективни. Аз къде не съм доктор, мога да го видя това. Но аз също исках много да кажа, че тук много често се споменава за психиатрия като с нещо лошо, което хората, психиатрите те дават помощ. И аз съм сигурна, че дори и психиатъра да говори с майката, той няма да даде диагноза, която да не помага на пациента. На клиента. Диагноза, която да не помага на пациента. На клиента. Тъй, че много искам в днешно време дори да се стигне до психиатър, което вече са хапчета, медикаменти и такива неща, да сме отворени към това нещо, защото тези хора наистина помагат, а пък ако се работи с терапевт и психолог, тя ще може наистина да преработи цялата тази детска травма и ще може да излезе една, нали, здрава жена. Нямаме много време, исках да ми кажете по какъв начин може да разпознаем един такъв нарцис и да избегнем въобще някакъв контакт с него. Има ли някакви симптоми, нещо, което ако видим трябва... Red flags, чат, моля чата да избухне в ред флагове. Давам тук чата да избухне в ред флагове. Давайте, не ме разочаровайте. Вие сте. Да бъдем бдителни.
Много бързичко, наистина. Извинявай, Кристина. Искам обаче да кажа нещо, което е всъщност, може би ще шокира голяма част от хората. Че когато става дума за нарцистична някаква черта, може да я притежава всеки един от нас, дори тук присъстващите. Но вече, когато говорим за токсична нарцистичност, такава, която става дума за патология. Това вече е нещо, което да бъде диагностицирано от специалистите, които се занимават с това. Но здравословната нарцистичност всъщност е свързана с това да пазим граници, да се грижим за себе си и неща, които ако пък влипсват изцяло в човек, също може да е нездравословно. Сега не искам да бъда цитирана грешно, че всички сме нарцисисти или нещо такова, но... Мисля, че хората правилно разбраха твоите думи и също така мисля, че разговори с вас такива експерти също биха били много полезни на хората. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете... Ей, как свърши времето? Свърши времето! Ай. Дай. Дайте на дебелия. Дай. Дайте на дебелия.